гледам, че дойде момента на много хора, които си викат: Боже, това ли правят на животните? Ами да, това правят. Това нещо е продължавало 3 години. Тези хора си докарвали доход по този начин. А имате ли представа колко хора, особено в България, правят това всеки ден, без да си докарват материална облага, така просто за забавление? Отворете една група във Facebook и разгледайте да видите как усъкътяват животните всеки ден. От 3 месеца при мен живее котка, която беше блъсната и оставена на пътя просто да умре. Това не е по-малка жестокост, вярвайте ми. Това се случва всеки ден и никой нищо не прави. Сега е момента да сигнализирате до прокуратурата, ако сте видяли близки съседи и приятели да причиняват насилие на животно. Защото всичко е възможно, все пак не си избираме близките, а обкръжението. Нека залеем с жалби точно сега, когато се даде гласност на случващото се. Все ще се намери някой, който ще ме обвини и ще ми каже: ами като толкова ги харесваш тия животни, прибери си ги вкъщи. Не мога да ги прибера вкъщи, не мога, защото не аз ги пускам навън. Моите животни са си вкъщи са си от години. Аз не мога да отговарям за това, че вие сте изроди. Като казвам да пишете на прокуратурата, не че тя ще ви помогне. Въпросът е просто дадете гласност сега, когато вече беше забелязано. Не говорим, че ако бяхме в нормална държава, нямаше да има никаква нужда от тези протести. Те щяха вече да са осъдени. В някои държави може би дори и със смърт.